Здравейте хора, аз съм Пулстко от Tuber Gaming, това е първият епизод с ревюта на CSGO скинове за 1.6. И днес ще разглеждаме един AK-47 скин, който е доста известен в CSGO. Това е именно AK-47 Redline. Скина има само V модел. Обаче е доста як, в смисъл, не е нали направен така, не мога да си вида мерник. Не е така направен карбоново, както в CSGO е истинския Redline. Обаче пак е добре направен горе-долу, в смисъл, мен лично доста ми харесва скина, работи си на 100%, няма бъгове. Малкото само V модел, какви бъгове да има. И така, което иска, мога да си го свали. В описанието ще има линк, откъдето евентуално да си го свалите. Което иска да си го използва, да го тества. Аз съм доста доволен от този скин. И да, затова ви го показвам. Дойде неговия ред и ви го показвам. И така, значи, това ще е този клип. Надявам се да ви е харесал. Мога да оставите долу коментар с мнението си за калашника и за поредицата и лайк, евентуално, ако ви харесват клиповете и скиновете. И това ще е за сега. До следващия път. Чао, чао.